Социални профили продължава. На 29 юни отбелязахме Националния ден на безопасността на движението на пътя. По този повод е добре да си припомним, че сигурността на пътя винаги е актуален проблем, който стои на дневен ред, независимо от сезона или атмосферните условия. Защото в движението участваме всички, като пешеходци или като шофьори. За да ни напомни колко е важно да сме отговорни в този динамичен процес, Българският Червен кръст стартира проект «Животът е с предимство», който си поставя за цел да повиши знанията на учениците като най-рискова група за пътно-транспортни произшествия. Гости в предаването са Невелина Стойнева от Столичната организация на Българския Червен кръст и Тодор Пантилеев, координатор за София на Българския младежки Червен кръст. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И така, как премина, как всъщност стартира кампанията и доволни ли сте от резултата? Ще започна аз. Като ръководител на проекта мога да кажа, че наистина това е проект, който е породен от огромната необходимост да подпомогнем процеса на превенция на пътно-транспортния травматизъм. Проектът започна именно на 29 юни с тази интерактивна кампания. В самия ден, направихме празника пред паметника на Съветската армия. Използвахме Националния ден за безопасността на движението по пътя, за да апелираме именно към това да повишим внимание към хората, към правилата на безопасност на движение и най-вече да адресираме дейностите, които правиме към учениците в София. Проектът, разбира се, няма да свърши с 29 юни. Той тепърва започва. Предстоят интересни дейности. По-голяма част от тях са интерактивни и са разработени така, че да могат да привлекат вниманието на две целеви групи. Всъщност най-малките ученици от 2 до 4 клас и учениците от 8 до 12 клас. Избрахме ги тези две целеви групи и по две причини. Относно по-големите ученици, изключително важно е по-рано да започнем превенция и особено на тема безопасност на движението на пътя, защото те са бъдещите шофьори. За съжаление, има тенденция и тя с годините става все по-негативна. Именно те в определен момент да шофират употребили алкохол или употребили наркотици. Презентациите, които ще изнесем при тях, са именно за това. Превенция на зависимостите, и то не само зависимостите, свързани с наркотични вещества, а и да го наречем и съвременните зависимости, защото голяма част от причините за транспортните произшествия са именно и говоренето по телефона, колкото и странно да звучи, но това е факт. Човек губи внимание. Големите опасности на пътя също, да. Абсолютно. А за малките пък е изключително важно да са наясно с правилата. Тоест, когато от малки знаят какво не трябва да се прави, вече като големи, абсолютно, ще бъдат наясно. А в този проект голяма роля имат и доброволците на Българския Червен кръст. Тодор, вие сте, доколкото разбирам, един от така водещите в проекта. Разкажете, как работите с вашите връстници на практика? Ами ние обучаваме чрез метода връзници обучават връзници, именно, да, като влизаме в часовете и ние сме все едно техни приятели, те могат да ни споделят всичко, което мислят. Ние им разказваме по по-подробен начин, по по-залесен за тях начин, да разберат, например, какво са зависимости, какви са, по какъв начин трябва да се откажат от тях и много такива примери. А всъщност, кое е това, което те не знаят, така, и с което се сблъсквате най-често? Кои са нещата, които им казвате? Ами, както и не ви каза, ние не им говорим само за наркотични вещества, вече им говорим и за телефони, и за всякакви неща и де-факто по какъв начин могат да намалят въздействието върху тях. Органите на реда също се включиха в кампанията. Как работите с тях? Ами, това не е единствената кампания, която правиме с тях. По принцип, ние традиционно отбелязваме не само този ден. Включваме се в различни инициативи, насочени основно към столичната общественост. Изнасяме различен вид, да го наречем, интерактивни представления за деца. Наскоро на една детска площадка за именно такава интерактивна за безопасност на движението, съвместно с пътна полиция, нали, открихме площадката, ставихме пътни знаци. Хубавото на тази площадка, че тя е изградена изцяло по идея на живущите в квартала и естествено е финансирана от Столична община. Освен презентации и демонстрации, наши доброволци имат възможността съвместно именно с органите на реда да се включват в такъв тип дейности. Тук ключова роля играе и нашия младежки авариен екип, тъй като те често присъстват на събития, на които правят демонстрации по първа до лекарска помощ, именно на насочени към хора, които са пострадали при пътно-транспортен инцидент. Такава демонстрация и симулация на пътно-транспортно произшествие всъщност разиграхме и на 29 юни. Сблъсък между автомобил, колело, а пък нашите доброволци от младежкия авариен екип демонстрираха именно такива техники по оказване на първа до лекарска помощ.
Какви са правилата, Тодор, които трябва да знае един ученик, за да бъде неговото движение на пътя безопасно? Нека да ги изброим това, което им казвате, например. Ами основните нещата, да. Къде трябва да пресичат, че трябва да внимават, когато пресичат, да се огледат от двете страни. Също така, много от нас вече в по-горния курс започват и кандидат шофьорски изпити, за които също им помага това нещо. Също така, много са примерите. А към по-малките, какво казвате на по-малките деца? При по-малките с тях учиме знаците да ги разпознават, къде трябва да се пресекат, кога, кой знак, например, е пешеходна пътека или велосипедна алея, какво трябва да внимават, от коя страна на автомобила трябва да слезнат и така. Всички тези неща са особено важни. Ролята на семейството каква е в този проект? Изключително огромна е ролята на семейството, тъй като в крайна сметка родителите са тези, които насочват децата. Именно, да. И те са тези, които възпитават. Да го наречем финалните дейности на проекта е предвидена и дискусия не само с партньорските организации. На тази дискусия ще бъдат поканени родителски активи и сме предвидели така множество по-малки интерактивни кампании, именно и с родителите. Важно е, защото родителят е този, който трябва да акцентира върху точно това как едно дете би трябвало да се държи на пътя. И родителят е този, който пък би насочил по-големия ученик към опасностите, които съпътстват шофирането. Не толкова пътно-транспортното движение, колкото неговото поведение на пътя. Да. Да. Всъщност, това ли са най-рисковите групи? Учениците, децата, подрастващите по отношение на движението? Да, основно. По вашите оценки? Основно, да. И всъщност това е целта на вашия проект. А вие имате една друга кампания за агресията в училище, точно, когато така, също да. Работите. Да. Има ли връзка между двата? Огромна. Нали? Не само между агресията, между толерантността, стереотипите, поведението, което имат. Кампанията ни, свързана с превенция на агресията, всъщност е много отдавна. Изпълняваме я по този модел, за който вече споменахме, тъй като смятаме, че той е най-удачен. Връстници обучават връстници. Изнасяме различен брой презентации на тема, свързана с агресията, с кибертурмоза, както споменах и целият кръг от въпроси, засягащи толерантността, стереотипното поведение, ненасилственото поведение, ненасилствената комуникация и превенция на конфликти. Така че тази наша програма е много важна, защото именно пък чрез нея виждаме как този неформален разговор, който Тоти и неговите връзници, нашите доброволци всъщност провеждат с учениците в София, имат ефект. Много често след такъв тип презентации в училища се случват споделяния на деца, които са преживяли такъв тип травма, но не са имали смелостта да я споделят, а всъщност нашите доброволци успяват да ги предразположат, така че те да споменат. Много е важно това нещо, защото всъщност оттам тръгва и формата за преодоляване на травмата в резултат на агресия. Всъщност, Тодор, личният пример е много важен тук, предполагам. Да, да. Тоест, вашето поведение като доброволци на Българския червен кръст в училище, предполагам, че е заразителен за останалите. Да, така е. Ние винаги, когато влизаме, особено при малките класове, ние сме техните батковци и каки, те свикват с нас и ни смятат за техни герои и тяхен пример за подражание. Всъщност, агресията, понеже говорим за агресия, агресията в извън пътя, в клас, се пренася абсолютно направо се пренася на път. Нали? Да. Както в всяко нещо в нещата нашия живот. Нещата са много свързани. Агресията в семейството се пренася в агресията в обществото, съответно. А на пътя още повече. Още повече. Да. Просто това е модел, който пренасяме в всяко едно наше действие. Да. Работа с психолози има, нали, в проекта? В конкретния проект не са предвидени такива дейности. По отношение на агресията, да. Това са, да го наречем, цикъл от теми, които са разработени съвместно с психолози, а пък пряката ни работа в училищата именно минава през психолога на училището. Ние с тях коментираме резултатите от изнесените презентации, с тях обсъждаме дори конкретни случаи, които са се появили в училище и изключително много си взаимодействаме. Реално погледнато няма как да бъдем ефективни спрямо превенцията на агресията, ако отсреща не стои училищния психолог. Защото той е всъщност първия, който поема този проблем. Нали, в семейството в повечето случаи се заражда там, но то се пренася и в училище. Между връстниците психологът е този, който се ориентира.
Също ние говорим само за София или кампанията върви в страната? В случая за София говорим. Говорим за София, да. Има ли идея да се пренесе на национално ниво? Различните ни областни организации изпълняват също така множество дейности в тези направления, за които споменахме, така че те също провеждат техни собствени инициативи. По принцип националния ден за безопасността на пътя се отбелязва и на национално ниво с множество и поредица от събития, акции, кампании. Наши доброволци дори в различните области изработват самостоятелно информационни материали. Но и тук отварям скобка да кажа, че всъщност информационните материали, които разпространявахме на празника на 29-ти, са дело на нашите доброволци. Така практикуваме и смятаме, че така е полезно, защото това е нещо от младежите за младежите. Добре, вървим към края на разговора. Ще ми се да ви попитам какво е равнището според вас на подготвеност на българските деца, ученици по отношение на движението на пътя? Доколко те са грамотни? Въпроси към двамата. Интересното е, че по време на презентациите, които аз лично съм правила пред по-малките ученици, констатирам, че те наистина са подготвени. Но някак си теоретичната подготовка не се прилага толкова на практика. И именно тук виждам нашата роля. Това свързващо звено. Да обясни теорията, да покаже практичната стъпка и да я доближи до тях. Да, те познават правилата, познават знаците, познават как да се държат. Много пъти, като задам въпрос, кое не е редно, абсолютно няма грешен отговор. Но, за съжаление, те стават или жертва на пътно-транспортно произшествие, но в повечето случаи, което се наблюдава, при тях е една разсеяност, липса на фокус върху даденото нещо. И ние точно върху това акцентираме с тези интерактивни игри, които правим. Практически неща. Да, да. Тодор? Ами ние специално винаги работиме с игри при децата и така става най-лесно. Така се запомня най-лесно. Да, така се запомня и най-лесно и де-факто после ние играем важна роля в превенцията на това после да станат жертва на пътно происшествие. Да. Добре, на финала какво да кажем? Пожелавам успех на кампанията, която стартирахте и да си пожелавам наистина нашите деца да бъдат подготвени за това, което ги очаква на пътя и като пешеходци и в колата да знаят. А и ако успеят да се подготвят да окажат първа до лекарска помощ на човек, който е пострадал на пътя, ще бъде още по-добре. Това вече е много сложно, наистина. До лекарската помощ. До лекарската помощ, да, но тя е и адаптивна и за малките, и за големите. Ние точно за това ние и това второто направление, по което движиме в този проект. И техники по първа до лекарска помощ и съответните правила на движение. Много е важно да можем да реагираме по време на инцидент. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Успех на кампанията още веднъж. Всичко добро ви желая и на вас като доброволчески отряд на Българския червен кръст. Всичко добро още веднъж. Уважаеми зрители, това бяха темите в социални профили. Днес желая ви приятна вечер.